Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блестлав, добре дошли в нашия канал и едно така кратко послание по повод на днешните планетарни събития, които се случват, а именно слънчевото затъмнение, което се случва днес, също така лятното слънцестоене и цялата тази динамика, която се определя като един от най-така напрегнатите периоди, не само за тази година, но и като цяло. И реших да видя какво така важно послание има за вас от днес нататък. Тоест някаква промяна, някакъв вид информация за вас, да сте предупредени за нещо. Общо взето, каквото е решило да ви изпрати енергията и ще видим в какви сфери на живота евентуално би могло да излезне. Аз ви направих една снимка по-рано днес във Facebook с избор номер 1, 2 и 3. Едно бях го обозначила с коктейлче, две бях го обозначила с торта и три с диня. Но ако вие не сте така фенове на страничката във Facebook, заповядайте и не сте видели този пост, то сега може да си изберете 1, 2 или 3 и да видим какво послание ще има за вас, каква промяна и какво важно нещо следва за вас от днес нататък. Твърди се, че енергията доста се променя, така че нека да проверим. Започваме с избор номер 1. Избор номер 1. Вие се намирате в някакъв така период на живота си. Тоест сега това може да е както да е за един или два или три дни, може да е за малко по-дълго време, но все пак отчитаме периода след това затъмнение, да речем за няколко дни, най-много до една седмица, две като период. Виждаме тук енергията на Eight of Swords и Five of Pentacles. Вие се чувствате в някаква неизвестност относно нещо във вашия живот, както може да е в личния живот, така може и в професионалния ви път да е. Но вие се чувствате някакси в някакво изоставено сякаш състояние или чакате някой да ви помогне с така решение на даден казус или проблем, или чакате нещо да се развие, но виждам един преход за вас, така да се каже, който преход под някаква форма сега точно се извършва по време на слънчевото затъмнение, малко след това. Преход от някаква ситуация, която по-скоро не ви харесва. По самата визия на новите ни карти, погледнете аз как го виждам, вие сте в тази ситуация били и лека по лека, макар че трудно излизате, имаме едно човече, което върви в снега, в един дълбок сняг, трудно излизате, вие сякаш вече така сте се освободили от това или лека по лека ще се освобождавате от тази ситуация на безизвестност, на така безпомощност и лека по лека вървите към светлината. Тоест, някак аз го приемам като положителен развой за вас след дълъг период на безсилие. Безсилие е думата. Да излезнете лека по лека, да тръгнете си, направите пътечка, колкото и да е трудно и да вървите напред към нещо по-добро за вас. Сега ще подчертая само с една карта, за да видим какво допълнително послание имаме за вас. За избор номер 1. Три of Swords е, мили мои, очевидно при вас може би е било някаква ситуация свързана с любов. Три of Swords ни говори за разочарование, говори ни за предателство, говори ни за нещо, което наистина така много ви е наранило и вие се опитвате да си тръгнете от него или ще поемете по пътя на това да си тръгнете от болезнена за вас ситуация в житейски план. Като цяло енергията е наистина много натоварена, но аз го усещам като излизане от това нещо. Тоест, преход. Преход би го нарекла и преход към светлината. Така че най-лошото да остане зад гърба ви и от тук нататък нещата да градират напред. Доста тежък период за вас като цяло. И аз ще подчертая още една карта, защото искам да видя светлината в крайна сметка. Тук още не я виждам. Ох, имаме тук някакъв King of Swords, както може да е жена, така може да е мъж в тази енергия, който ви е наранил или който ви държи или ви е държал в така
Неприятна ситуация за някой може да е липса на яснота в отношенията, дори да е в работен план, пак липса на яснота относно работен план. И общо взето разочарование виждаме, но хубавото е, че това е в кратък период от време, не е за някакъв мащабен момент. Така че ви пожелавам по-бързо да излизате от ситуация и да преодолеете това, което този човек ви е причинил. Или вие да влезете в тая успешната енергия, която ни говори за това да направите своя преход и да се усетите успешни и да тръгнете напред и да направите каквото е необходимо, за да бъдете вие победител в ситуацията. Т.е. победител над себе си, над съдбата, над обстоятелствата, над всичко. Така че влизайте смело в енергията на King of Wands и със сигурност успехът ще бъде на ваша страна. Да видим сега за избор номер 2. Какво ви очаква след слънчевото затъмнение? Абе, това слънчево затъмнение определено си дава своето негативно отражение. Two of Swords, вижте, тук даже имаме така, мисля, че е луничка това тук. Имаме Two of Swords и Nine of Wands. При вас избор номер 2 виждаме това, че вие в момента не виждате пътя напред. Вие сте на кръстопът, не знаете какво да правите и ви е страх и да пристъпите. Това е, слава Богу, че в някакъв кратък период, тук до няколко дни. Но това, което следва за вас след това слънчево затъмнение, вие продължавате и се чувствате неуверени и така да не знаете какъв е хоризонта напред и да се страхувате да направите каквато и да било крачка. Тук бих предупредила хората, които не са достатъчно, ако сте наивни и доверчиви понякога, бъдете на щрех, защото може да има хора, които да не ви мислят доброто и да се опитат по някаква форма да ви навредят в този период. Просто бъдете на штрек, защото сякаш зад гърба ви дебне опасност, която вие не виждате, но вие я усещате и затова се пазите под една или друга форма. Сега ще подчертая за вас, за да видим очевидно голямо напрежение в това слънчево затъмнение, но какво да се прави, всички минаваме през нещо подобно. Така, нека да видим за избор номер 2, какво да очаквате след слънчевото затъмнение. Колелото на съдбата, мили мои, за вас е съдбовен момент това, този момент, в който трябва да се доверите под някаква форма, че съдбата ще се погрижи за вас, защото сякаш вие нямате достатъчно сили и ресурси в момента да го направите и колелото на съдбата ще ви предостави, така да кажем, подкрепа и помощ. Но също за някой от вас може да ви предостави две възможности, от които вие да си изберете как да си изковете съдбата, както се казва. Така че това е доста такава енергия. Мога да ти дам правилния път, но мога да те подлъжа по две посоки, че да си избереш кой за тебе е правилния. Така че съдбовен момент е за вас. Може да имате някакво кармично случване, което е предначертано да ви се случи така или иначе. Не може да избегнете от него. Просто се пазете от недоброжелатели и хора, които така биха могли да злоупотребят с вас. И финална карта, какво да очаквате избор номер 2. Four of Wands имаме, мили мои, след този период ще имате щастливо случване в повод, ще има повод за радост. Може да е веселие, някакъв рожден ден, сватба, може да бъде така да се съберете с приятели и един вид да се случат презареждащи събития. Но също така искам да ви предупредя за тези от вас, които имат фейк приятели, т.е. такива, които могат да ги предадат в даден момент, че може да се опитат да ви подведат под някаква форма на някакво събитие и някакво такова събиране, което да бъде организирано, т.е. вие да бъдете уязвени на такъв тип събития. Пазете се, предупредени сте, внимавайте с кой общувате, с кой другарувате, особено в този период през тази седмица, защото има нещо, което един път е дирижирано от съдбата, но втори път е изпитание за вас, дали вие ще идентифицирате, да видите проблема преди той да се е проявил в дълбочина. И дай Боже за избор номер 3 да има нещо положително, защото очевидно енергията си работи на обороти, които на нас не ни харесват, но знаете, енергията не ни лъже, колкото и да искаме да, така, да получаваме все добри новини, няма как. И избор номер 3. Избор номер 3.
И при вас говорим за това да се пазите от лъжа. Seven of Swords. Пазете се от лъжа, пазете се от предателство или от някой, който не иска да поема отговорност. Някой, който се опитва да ви изманипулира, така да кажем, и това ще бъде жена. Имаме Queen of Wands, може да бъде и мъж, но смятам, че за повечето от вас ще бъде жена. Ако сте жена, някоя приятелка или позната, ако сте мъж, може да е жена, която харесвате, но определеното говорим за манипулация, може да бъде изневяра, измяна или лъжа, свързана с пари. Не знам защо пари дойдоха при мен. Като така усещане, някакъв тип измама. Може дори в работата ви това да ви е работодателя и съответно да се опитва да ви подлъже, подмами в нещо, което не е редно. Сега ще подчертаем тази енергия, за да видим какво още иска да ни каже посланието. Какво да очаквате след слънчевото затъмнение? Избор номер 3. Four of Wands имаме. Абе, много интересно се получава. Избор номер 2, избор номер 3. Толкова много си приличат. Имаме Four of Wands тук и тук имаме Four of Wands. Тук има някакво предателство и тук имаме предателство. Ако са ви привлекли 2 и 3, знаете, че те почти под някаква форма тук имат точка на пресичане като сходна енергия. Four of Wands, това е пак така, да бъдете подлъгани на някакво събитие или от човек, който вие смятате за своята сродна душа, за своя twin flame, и най-вече мъжете да бъдат предупредени, защото излиза ни женска фигура тук. Въпреки че винаги може и мъж да ви подмами, но виждате ли тук в огледалото имаме жена, която излиза като някаква магиосница, а мъжът гледа и все едно се подмамва. Така че мъжете да бъдат много на штрек за избор номер 3, ако си избрали лъжа, измяна, измама от жена. Това е, което виждаме. И погледнете го този тук, как седи като хипнотизиран гледа. И всъщност същия човек в един момент се изкопчва и измъква. Вижте го, тук има качулка и тук има качулка. Същия човек се изкопчва и се измъква с тези книги, които са тук. Което означава някаква информация, която да бъде скрита. Пак казвам, не се подлъгвайте от пола, дали сте мъж или сте жена, винаги може да станете обект и жертва на измама или измяна. Така че, а може и вие самите да сте измамника в ситуацията, т.е. да ви се наложи да постъпите некоректно. Ако вие сте мъж, да постъпите некоректно към жена. Така че тук излиза по-скоро, при избор номер 2 беше категорично, че тях ще се опитват да ги мамят. При избор номер 3 може и вие да станете в един момент така да се завърти ситуацията, вие да сте измамникът, така че гледайте да не бъдете в тази ситуация. Все пак знаете, че всичко се връща в някаква форма и да не си навличате лоши кармични преживявания след това. Така, и последна карта, какво да очаква избор номер 3 след слънчевото затъмнение. Ace of Swords имаме, а не Ace of Swords. Що казваме Ace of Swords? Page of Swords. Page of Swords говори за някаква комуникация, която смятам, че ще има измама в тази комуникация. Оттам ще дойде. Дали ще е наживо или ще е по телефон, по имейл, по чат, няма значение. Много е възможно да е писмена, защото тук имаме доста книги. Да е писмена комуникацията, бъдете на штрек, защото този тип измама ще дойде под формата на най-вероятно писмен вид. За някой от вас може да е лъжа, свързана с документация и нещо, което да ви оплете в интриги. Но гледайте наистина вие да не сте интриганта, защото има и такава възможност за избор номер 3, т.е. да тръгнете по грешния път през идната седмица, която е след слънчевото затъмнение. Това е за избор номер 3. Еми, мили мои, тук 1, 2, 3, каквото и да изберете, всички са в общата енергия, която излиза негативна. Отделно от това имахме и Five of Wands, обща енергия за седмицата 22-28, на конфликти, на неразбори, така че тая седмица ще бъде така на червено. И ви пожелавам бързо и така безопасно всеки един от вас да излезе от нея и да дойдат едни по-мирни времена за всички. Пожелавам ви успех, благодаря ви, че бяхме заедно. Ако ви резонира, потомче лайк и коментар. Чао, blessed love!